ден се чудя и мая, от кой пари да взема да играя, черна червена да ударя, мистерията майко да хвана. Жената ми звъни, пак проблеми, казиното паричките отнеми, от всякъде само проблеми, проблеми големи. При адмиралците седиме, кафенцето там си пием, клюки да лавери брат вратиме, кой залага той печели. Черна червена, черна червена, бой по машината, бой по машината, мистерията ще пада, бой по машината, тази машина се разби. Машинка дава ли, безплатните въртили ги, 5 звезди пускали, бонусчета има ли? 30 за 50, хайде в Монако брат, после сме в елит бе, да залагаме пари, да печелим до зори. По цял ден се чудя и мая, от кой пари да взема да играя, черна червена да ударя, мистерията майко да хвана. Жената ми звъни, пак проблеми, казиното паричките отнеми, от всякъде само проблеми, проблеми големи. Хайде България, малкия Лас Вегас! Yes, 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 yes. За най-красивите крупиенти на България специално! По цял ден се чудя и мая, от кой пари да взема да играя, черна червена да ударя, мистерията майко да хвана. Жената ми звъни, пак проблеми, казиното паричките отнеми, от всякъде само проблеми, проблеми големи.